Хей, здравейте, банда! Може би последно каране, последна тренировка преди 6 Days, на които смятам да взема участие. Отварил съм мотора, колата заредена и отиваме да караме. Това са планините около Варна. Тук можем да караме ендуро. Най-новия Hill Climbing. Тук е стария Hill Climbing. В банда нещо тръгвам да се разболявам точно при състоянието. Направо гърлото ме е леш. Смятам, че днес като потренираме с чукшене на ред. И тук ще правим екстрим на състезанието от Варна. Който не е разбрал, 31 август и 1 септември Хард Ендуро Варна подготвили са много яки терени. Няма да има обикновените големи хил клаймови, стръмни изкачвания, но за сметка това ще има доста технични участъци. Смятам, че много ще забавлявате, ако дойдете, така че не пропускайте. 31 август, 1 септември Варна, Хард Ендуро Варна. Мотокрос влог. Пристигаме на пистата. Пак закъснях. Имах малко време. Но вече пристигам, всички са готови, даже карат. Сега ще видим какво се случва. Първо впечатление за пред камерата? Добре, леко прашно, но отзад. Видя ли ги как са елементи? Да, интересно. Пет лея на земята. Удари ли са? Не бе, добре, даже е мека. Даже е мека.
Зашнале? Той ще тръгне отгоре и тръгваме след него. Чакай! Третия глас. На кой? Третия.
Два пъти, на второто падам на камъни, ти не мога да засиля. Камъни. Там на тези камъни. Ти падаш преди тях даже. Преди тях падаш. Да, ама не мога да... Повече газ. Повече газ да е. На трета съм. И виждам, че няма опасност за нищо и не мога да дам повече газ. Тия двама слепя, що се усеща друго, поне скока е такъв и ти си има разстояние, обаче... Да бе, да, знам, че нищо нито скача, нито нищо. С стария мотор на Сечевеса бях приземил малко по-напред, беше много гадно. То блъскане, няма как с мекото окачване. Сега ще правим.
Цялата писта ли ще въртиш? Не, тук е до края. За колко минути горе-долу я минах? 2. 2. Да, около 2. Добре. Aha. Мотокроса гарата с ръзница. Да. Ама такива само не са... Трудно. Да. Enduro G на мотокрос пистата, а?